Синоптиците отново заплашват да спрат работа. Метеоролозите от Националния институт по метеорология и хидрология настояват научното звено да излезе от състава на Българската академия на науките. Причината за протеста е несправедливото според служителите в Института по метеорология и хидрология вътрешно разпределение на средствата в БАН, в резултат на което институтът остава без средства да извършва дейността си. Метеоролозите формулираха исканията си в специално писмо, адресирано до премиера Бойко Борисов. Те настояват института да излезе от състава на БАН и да премине под шапката на Министерството на образованието. До извеждането на Националния институт по метеорология и хидрология от състава на БАН спираме да изпълняваме всякакви разпореждания и решения от страна на ръководени органи на Българската академия на науките, се казва в писмото. В края на юли метеоролозите излязоха на протест с искането да получат спешно 1 милион и 450 хиляди лева финансиране, за да могат да продължат дейността си.